Преизбраният председател на Европейския съвет Доналд Туск очерта основните консенсусни решения за бъдещето на Европа. Последната ни среща в Малта, действията на някои от членовете и Бялата книга на комисията ясно очертаха, че идеята за Европа на различни скорости ще бъде сред основните теми при честването на 60-та годишнина от договора от Рим. По повод развода с Великобритания, Туск допълни. Отчитаме интересите на общността от 27 държави в контекста на предстоящите преговори за Брекзит, както и дългосрочните стратегически интереси на Европейския съюз. Всички 27 лидери приеха позитивен подход за укрепване на взаимното доверие и единството. Относно бъдещето на Европа, председателят на Европейската комисия Жан-Клод Юнкер заяви, че възможността страните да се интегрират с различно темпо няма да създаде нова желязна завеса. Вие знаете, вече имаме Европа на две скорости, но при изготвянето на петте сценария за бъдещето, България и Румъния, например, участваха активно в дискусионните екипи. Това е доказателство, че няма нови държави членки в общността. Има държави членки и точка. По-рано бяха представени и взетите късно с нощи на работна вечеря решения на съвета. Сред тях са одобрението на икономическото и търговско споразумение с Канада, СЕТА, приоритетните търговски преговори с страни като Мексико, Япония и Китай, както и създаването на общ банков съюз. В областта на сигурността и отбраната, лидерите призоваха за съставянето на общ набор от предложения за засилено сътрудничество с НАТО. На срещата в Брюксел бяха разгледани и проблемите на икономическия растеж и миграцията, както и ситуацията в Западните Балкани. Обсъдихме ситуацията на Западните Балкани. Всички знаем, че външни сили се опитват да ги дестабилизират. Декларирахме неотменната си подкрепа за страните от региона и тяхната перспектива за членство в Европейския съюз. Решенията на Европейския съвет остават неофициални, тъй като не беше постигнат консенсус заради несвързани с съдържанието им причини. Полша отказа да подкрепи документа след преизбирането на Доналд Туск заради вътрешно-политически противоречия.